Ива има обици. Те са най-скъпите на света. И не защото са златни, а защото са подарък от родителите й, с които се запознава след 27 годишен живот в различни институции сред чужди хора. Run to the darkness, seek out the helpless, confused and torn, and hold out your candle for all to see it. Take your candle and go light your world. А Ива има майка, баща, брат, сестра, малка племеница. Но нито тя знае за тях, нито те подозират, че тя е жива. Това е една от онези истории от миналото, когато никой не е искал да признае, че в България се ражда деца с увреждания. Frustrated brother, see how he's tried to light his own candle some other way. See now your sister, she's been robbed and lied to. Годината е 1986 година. В голяма окръжна болница в Северна България се ражда дете. Лекарите съобщават на родителите, че той е с тежката диагноза енцефалия и ще умре. Съветват ги да подпишат декларация за отказ от родителски права. Майката изпитва известна несигурност, не иска да бърза с решението, но мъжът и сестра му са категорични. Семейството вече има едно по-голямо дете, ще си родят и друго здраво. И Ива е оставена в дом за деца с увреждания в родния град. Тя оживява с диагноза олигофрения и с предопределената съдба да бъде прехвърлена от един социален дом в друг. Междувременно родителите й заживяват с мисълта, че дъщеря им е починала. По-късно им се ражда още едно дете. А Ива расте без близки, много трудно говори, изключително затворена и плаха е. Страхува се от стълбите, сънят е нестабилен. И така до деня, в който я прехвърлят в защитено жилище във Видин и там среща хора, готови да й създадат среда, в която да се чувства спокойна, уверена, да има право на свои желания и избор. Назначение настойник в сърцата жена, която успява да спечели доверието на плахата Ива и да издири родителите й. Аз съм Людмила, настойничка съм на Ива. Спомням си Ива, когато дойде при нас, в какво състояние беше. Тя беше живяла в социален дом за деца. Тя беше много страхлива, много плаха, изпитваше трудности, когато се качваше по стъпалата на защитеното жилище, но постепенно тя започна да свиква с режима в защитеното жилище, също така и в дневния център. И за всичко това и помагаха персонала, който е в жилището и в дневния център, също така и момичетата, с които тя живее. Оказва се, че майката и бащата са на работа в Италия. С голямо вълнение настойницата разказва как първо открила брата на Ива, но тактично премълчава защо търси майка му. После успяла да се свържи с майката по телефона и да проведе трудния разговор, закъснял с цели 27 години. Ива е една от щастливките, на която успяхме да намерим семейството, за което всички се радваме. Нейните родители живеят в Италия, ние направихме връзка с тях в момента. Те поне един път в месец се извънят, тя разговаря с тях, по един път в годината я взимат в ваканция. Когато разбрала, че детето е живо, майката първо попитала дали момичето й ходи. Хората от защитеното жилище не смеят да гадаят какво е почувствала жената в далечната страна, какво е говорила с бащата, брата и сестрата на Ива. Но само след 2 дни майката сама звъни на настойницата и съобщава решението на семейството да се срещнат с дъщеря си. Тогава Ива се връща в защитеното жилище с златните обици, ценен подарък от безценни хора.
дълго се гледа в огледалото. Носи снимка на усмихнато бебе, която поставя на нощното си шкафче. Това е племенницата и дете на сестра й. Ива знае, че вече е леля, има и GSM апарат. Родителите й се обаждат от Италия и й говорят. Тя не може да им отвръща с ясни думи, но очите й говорят, смеят се, греят. Когато получи колет с италиански плодове и сладкиши, с удоволствие устройва пиршество на приятелите си от къщата. Ива дойде при нас на 18 години. Тук тя получи първата си лична карта, първата си пенсия и всичко, което и се полага. Но по-важно е това, което тя намери в защитеното жилище. Сигурност, закрила и защита. В началото тя беше неуверена, плаха, притесняваше се от това, което и предстои, промяната, която наближава за самата нея. Но постепенно започна да се отпуска. Другите домуващи много и помогнаха за това, сприятелиха се с нея, помагаха и в трудни моменти. Не след дълго самата тя започна да помага на други, които имат нужда от нейната помощ. Говори с правилно построени изречения, задава въпроси и най-важното разбира отговорите, които и се поднасят. С радост приема и битовите задачи, които и се поставят. Много се радва, когато я помолиме да направи нещо. Наистина го прави с усмивка и с много голямо желание. Обича да общува с всички, но най-вече с персонала. Много се сприятели с жените, които работят в защитеното жилище. Знае имената на всички членове на техните семейства, изпраща поздрави, интересува се как са и много се радва, когато някой говори за семейството си с нея. Благодарение на проектите, в които Ива участва, тя вече има приятели извън обичайната й среда. Това е участието по проекта на Стани ми приятел, в който тя участва с голямо желание и се запозна с Тела и нейната малка дъщеричка. Видяхме голяма промяна в нея и я включихме в проекта за подкрепещо вземане на решение. Там вече подсигурихме подкрепеща група, на която тя, след като беше вече свикнала, че тук има хора, на които може да се доверява, и в групата също намери такива близки приятели. Тя стана още по-уверена, тя спокойно може да си каже какво иска да яде, какво иска да си купи, къде иска да отиде, кога иска да излезе някъде на разходка. Държи се на своето и тя си го получава. Днес е 25 март и сме се събрали, за да разработим личностния й профил. На базата на този профил ние ще придобием информация, желания, предпочитания и след това на тази основа ще изградим личният и житейски план, с който ще се стремим да постигнем един живот за нея, който да е съобразен с всички нейни предпочитания и желания. Ива много обича да се разхожда в града и в градската градина, обича да ходи на кафе, на пицария, което се случва почти всяка събота и неделя. Друго нейно увлечение е и облеклото. Обича да си купува хубави дрехи, да се преоблича с хубави дрежки и винаги да е спретната. Когато има нужда от съвет, за да си купи нещо или по някакъв друг въпрос, тя се обръща към нас, хората, които всъщност сме от нейната подкрепяща мрежа.
След като сме записали информацията по следващите две рамки, а именно здравословно състояние и как минава моето ежедневие, пристъпваме към една от най-важните рамки на личностния профил. Да разберем какви решения може да взима лицето и какви решения взимат другите вместо нея. Ти ли решаваш с какви дрехи да се обличаш? Да. Ти ли си избираш дрехи? Да. Да. Значи тя сама си избира дрехите. Менюто за храна с другите момичета ли? Да. Да, вие сядате с кого? Да. С Ванчето? Да. Решавате какво? Менюто. Да, какво да готвите? Български. Да. Решенията къде да живее? Кога да ходи на лекар? Дали може да ходи на работа? Това са решения, които ги взимат хората, които са до нея и които я подкрепят. Ето така изглежда разработеният личностен профил. Последната стъпка е екипа да обобщи кои са най-важните теми, които ще бъдат засегнати и при разработването на личният и житейски план за изграждане на по-добър живот в личността. Като се взема предвид информацията от личностния профил, за нея е важно здравето, семейството, да поддържа връзка с близките си, приятелите, да има контакт и доверителна връзка с хора, които разбират нейния начин на общуване. Присъстващи на първо място Ива. Ивчето ни е главното действащо лице. Какво имате вие в трапезарията? Снимка на какво? На едно малинко какво? Момиченце. На кого е това момиченце? Я кажи. На кого е момиченце? На Теодора. Каква ти е тя на тебе? Твоята какво? Кажи. Спокойно. Коя е Теди, Ивче? Коя е Теодора? Твоята каква ти е тя на тебе? Каква? Сестра. Точно така. Искаш ли да се видиш с нея? Да. Поред това, което тя изразява, би могло да се запише като мечта, да поддържа връзка с семейството си. Поддържане на връзка с семейството. Да. И дори ако щеш, по-често да се срещат, по-често да им ходи на гости, примерно, и така. There is a spirit who brings a fire, ignites a candle and makes his home. Carry your candle and run to the darkness. Seek out the helpless, confused and torn, and hold out your candle for all to see it. Take your candle and go light your world. Take your candle and go light your world. Frustrated. Тъжното самотно дете е вече млада госпожица, на която хората от подкрепящата мрежа търпеливо и настоятелно обясняват какво означава да формулираш желанията си, как да ги обсъждаш с близките хора, как заедно да взимате важни решения. И разбира се, как да се грижи за себе си и за парите си, които получава от близките си и като инвалидна пенсия. Нещо, което досега никой не им е обяснявал. Carry your